капитаннице. Капитан. Нещо се обърка с настаняването в ШИС. Но аз грижа се за нещо. Но аз гледам от високо. Знам, че точното и очаква се от мен. Да. Но сега живея заед нечи чужд каприз. Че ти не разбираем особено, за да и даже термин, не знам така. С блондинка. Как се нарича това чувство в мен? Аз го усетих от първия ден. Ти сърцето, устата стрича, по ти лицето. Как се нарича? Знам поне едно. Има именно. Да. Мразя всичко в тебе, общо взето. Дрехите, гласа в лицето.